Привет на всички, аз съм Терзиев и вие гледате епизод от поредицата Страшни истории и легенди. Не забравяйте да се абонирате за канала ми чрез натискане на бутона Subscribe и камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови клипове. Може да ми помогнете много, като споделите видеото с приятели и социалните мрежи. Ударете и един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, като по този начин ме мотивирате да продължавам напред. Последвайте ме и в социалните мрежи, където по всяко време можете да се свържете лично с мен. Пожелавам ви приятно гледане! Това се случи преди няколко години. Бях в къщата на братовчеца си, за да пренощувам. Имахме цял план за нощта. Да играем видеоигри и да си разказваме истории. Докато играехме видеоигри, чух странен шум и как все едно нещо пада. Помислих си, че е котката на братовчет ми и няма за какво да се притеснявам. По-късно, същата нощ, братовчет ми и аз бяхме единствените будни и трябваше да сме тихи, тъй като Леля ми беше заспала, защото трябваше да става рано сутринта за работа. Изведнъж чухме дете да се смее. Тъй като бях най-големият и обичах да се правя на смел защитник, реших да проверя какво се случва. Знаех, че не може да е по-малкият брат на братовчет ми, тъй като смехът звучеше като смях на много малко дете, а моят малък братовчет беше заспал по това време. Проверих всяка стая, с изключение на стаята на Леля ми. Не видях нищо в другите стаи и тогава тихо отворих вратата на Леля. Това, което видях в стаята й, беше една висока фигура. Тя стоеше над Леля ми, докато тя спеше. Сложих ръце над устата си, за да не изпищя, но изведнъж фигурата ме погледна право в очите. Тогава не можах да се сдържа. Изкрещях и фигурата веднага изчезна. До този ден нямам представа какво видях, но знам, че ако не бях влязал на време, това можеше да нарани Леля ми. Моят приятел и аз ловяхме риба на реката преди няколко нощи. Под моста, на който бяхме, беше много тъмно и след малко започнахме да скучаем, така че започнахме да гледаме Мъже в черно 2 на моя телефон. Седим там и гледаме филма и изведнъж чухме кръвоспиращ рев, който беше страшно силен. Той продължи за около 20 секунди и след това спря. И двамата подскочихме право нагоре и направо откачихме. И двамата се погледнахме и си казахме: какво по дяволите беше това? Включих фенерчето на телефона си и го насочих в посока, откъдето чухме този рев. Имаше нещо, на което очите светеха. Също така беше и на няколко метра от земята, гледайки право в нас. Откачам и започвам да гравам всички глупости и събирам въдицата си толкова бързо, колкото мога. Осветих обратно към нещото и то се бе преместило малко по-вляво. Поглеждам обратно надолу и вдигам последното от нещата си и поглеждам отново и вече не виждам нищо. Изглежда се е преместило във високата трева. Същата трева, през която трябваше да преминем, за да се върнем на пътя и да се измъкнем от тук. Хващам ножа си и давам на приятеля си другия нож от кутията ми. И двамата си казваме: майната му, нека просто да тичаме. Спринтираме през тревата и над тези големи скали, върху които им трябва да балансираш, за да преминеш. Просто бягах отгоре им толкова бързо, колкото можех. Една от скалите поддаде и кракът ми се подхлъзна. Кракът ми се озовава в капан под скалата, която отстъпи мястото си. За секунда си помислих, че ще бъда до там, но започвам да дърпам силно колкото мога и измествам скалата и издърпам крака си навън. Спринтирахме обратно до колата и успяхме да излезем. И двамата си казахме, че това ни изплаши страшно много. Сега, когато съм в безопасност, няма как да не се смея, но си беше доста страховито. Това се случи с мой приятел. Мисля, че това се е случило на 13 август, събота, по време на пътуването му до ловните площадки на Кинг Фейри. Приятелят ми реши да отиде на лов и да лагерува малко по-навътре в гората. Някъде около 3 през нощта той все още бил буден около огъня, защото имал проблеми с заспиването. Докато се опитвал да заспи, той изведнъж чул стъпки из храстите, но светлината от огъня не достигала до там. Когато посегнал към пушката си Ремингтън, чул глас на жена, която му извикала: «Не ме стреляй, моля те, имам нужда от помощ». В тъмнината едва се виждала женска фигура. Той все още държал здраво пушката си, но се въздържал да я насочи към фигурата. Попитал я с какво мога да ви помогна, а тя отговорила: «Бях нападната от някакъв луд.
Успях да се обадя на полицията, но не се чувствам в безопасност. Моля ви, моля ви, моля ви, имам нужда да дойдете с мен. Всичко, което продължила да прави, е да повтаря тези молби. Той отговорил: тук няма сигнал, моля върнете се на пътя. Ще дойда с вас, ако се страхувате. Знам, че това изглежда студено от негова страна, но много пъти той е бил мамен от жени и дори ограбен, така че той трябваше да бъде предпазлив. Все още не я беше видял, защото тя седеше в сенките. Преди да тръгнат заедно, той я помоли да пристъпи напред, за да може да види лицето й. Тогава нещата наистина излязоха от контрол. Тя отказала да се покаже. В този момент променила говора си с истински тон на гняв. Приятелят ми се оплашил и сърцето му забило страшно лудо. Да не говорим, че той нямал сигнал на телефона си, за да се обади на когото и да било. Той решил да остане където е и поставил капани за животни около себе си, за да обезопаси обкръжението си. Сутринта около 7 или 8 сутринта, той не бил съвсем сигурен за времето, но слънцето вече осветяло пътеката му обратно към лагера. Когато пристигнал в лагера, той разказал историята си на Лари. Това, което Лари му казал, го изплашило много. Съобщени са няколко ловни злополуки. Споменава се за ловци, които решават да последват някаква жена в тъмнината и в крайна сметка били застреляни, защото били сбъркани с животни. Странно е, че всички те разказват същата история, която и ти ми разказваш в момента. В този момент сърцето му се свило и той решил да промени мястото, където ловува от този ден нататък.